Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите, как да си включите скина на Ultimate Spider-Man. Аз съм Патлаков, разбира се. Първо, с тази работа ви трябва текст мод. Първо го активирате. После, четете папката, където сте я записали. Активирате я. Отивате там, където имате скинове. Активирате и натискате Run. И много е лесно. Надявам се да съм ви помогнал. Така почва всичко. И ако искате да го махнете, натискате това. И взимате, например, взимате, пак отивате някъде, отивате на някакъв Movie Suite, натискате Run и отивате с него. Има и дори на Venom. Когато играете с него, когато превъртите играта, например, сега отивам в... можете да активирате по един на Spidey и един на Venom едновременно. Така, ето всички на Venom, ето тук. И това е всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Абонирайте се и